Здравейте хора, здравейте! Здравейте хора, здравейте! Така, това е първи епизод да разгледаме какво сме построили. И последните 4 месеца. Това съм го строил, всичко това сме го строили 4 месеца. Сега ще го покажем. Защото аз главните диаманти съм ги изпълнил. Защото ние сме общо 20 човека. Това благодаря. Натам има хора. Натам има хора. Натам има хора. И от всички сервери на джемпа да се чуват. Между средата. Средата на всичко. Да кажа, че много хубаво. Добре, се бъдат хора. Да ти дават неща за една храна. Стига това храна. Пълни са своите схалва. О, браво на мен. Така. Че нещо, ако не видите против, да не гледате, просто нямам време. Имам да съберем толкова да се зарадвам с абоната предостатъчно. Надявам се да ви харесва. Това е малкото наблюдение. От тук много хора идват на момента за сервера, защото снимам в 3:30 сутринта. И тук имам 6, никой не знае за него. И как се взема там. И брони. Печелившите. Тук някакви време малко. Връщам се от храна. За храна. Защото съм сигурен, че 6 часа се събуждат. Аз до сега спах и смисъл свикнал съм си в 3 да ставам. Не знам защо. Добре, бъбна се. Не пълен нечист. И просто съм се свикнал. Разбрахте ли ме? Мисля, че ме разбрахте. И просто съм свикнал да става в 3 часа, не знам нещо. Не, пълен бе. Не съм се свикнал да ставам 3 часа и мисля, че разбрахте. Добре, мисля, че разбрахте. И в смисъл да кажа клипове. И просто да покажа, че мислите си, че аз не искам да... Не, много искам. Примерно, ако вие сега ме гледате... И съботата не чак... съботата
Хареса и смисъл. Да, не знам, че искам да го миниме джамп. Ще го миниме. Миниме го и и сега ще разгледаме. И сега ще разгледаме мястото, на което ще има, което е като мое място от цялата хората. Събера 20 абоната, стрим. Какво казах друго? Значи казах 20 абоната. Ако може да е стрим. Това е събрантовете. Мисъл, тук ще напомня. На 1000 и колко блока ще има нещо надолу стълба, ще има някакво тайно общество. Тук ще има бар. Тук не е моят това. Това е Гошко. Но това аз главно съм си. Половината трябва с половината не. Заведено ми. Заведено, как да кажа. Така сложно някакви турни неща на страната. Тук името. Огромна. И това е да разгледаме. Какво сме построили. Това аз го нищо не стоя. Че вместо как си пачки. Enchant и нищо. И да. Помня. 20 абонати. Иде мой YouTube канал, приятел Доктор, съкратен Доктор. О, как лагна.
доктор. Да. Бай.